Здравейте, приятели! Аз съм Кракс, намирам се при Skyfort, където въпреки прекрасното видео, което се получи в събота от интериора на сградата, днес има уникални новини, които трябва да ви покажа. Ще тръгна малко първо от паркчето, за да погледнем и отсам как изглежда. От тук по-добре се вижда водопада, който ще се оформи в двете страни на езерото. И тръгвам директно към най-високата сграда в България с нейните бъдещи 202 метра и 49 етажа, или по-скоро 49 нива, тъй като само 36 са офисните етажи, ще има технически етажи и ще има, разбира се, и ресторант на покрива и наблюдателна площадка. И тъй като това са интересните неща от тук, не мога да не ви покажа най-важното нещо, което се случи последните, да ги кажем, 2 години тук, а именно, че вече се качват елементите на наблюдателната площадка най-отгоре, което видяхте и от видеото ми онзи ден, но първите два елемента вече са монтирани. Ето тук, специално днес, преди Коледа, имаме първите два монтирани елемента. Голяма радост за мен и абсолютен подарък. Ето ще се опитам с един готин кадър да ви го отзнаменувам това. На фона на Витоша. И първите качени, по-скоро първите монтирани на място елементи от наблюдателната площадка. Много важен етап от развитието на сградата. Най-накрая, след толкова много чакане, имаме първите основи. Тук ще бъде, както знаете, арката. Тя ще достигне 202 метра височина, с което ще се достигне кота био на сградата. И то всъщност това е кота био, което виждате в момента. От тук нататък не съм сигурен точно как се брои короната, но така или иначе върхът на сградата още не е достигнат. Ще се достигне след повдигане и на крана. Там ще се наложи да има още сегменти, които да се сложат, което също предстои да видим кога ще се случи. Ето ги тук, част от другите елементи, които видяхте и във видеото в събота. Само че аз ще се зумна малко ето така, за да виждам точно какво правя. В този час вече няма хора на обекта, но ефектът вече се вижда от тяхната работа тук. Както виждате, доста са планките, които ще трябва да бъдат запълнени с тези метални елементи. Платформата отгоре ще е на 2 етажа с наблюдателна площадка. Чакайте да видим дали ще успея да направя един готин ето такъв огледален кадър. На двете сгради, една в друга, няма да ми се получи, но ето така. Skyfort, Capital Fort, най-високите сгради в България, една до друга, а от днес и една идея по-високи, което е абсолютна радост за мен и нямаше начин да не дойда и да ви покажа този първи монтаж. Който ще е подарък за мен от фирмата, че започнаха да го правят точно преди Нова година. Много съм радостен, наистина много отдавна го чаках. И е обещание, че 26-та година ще бъде много интересна за строителството на тази сграда. За тези от вас, които не са гледали по някаква причина видеото в събота, ето тук отдолу има доставени още елементи. Всички те ще бъдат вдигнати
с крана, който е наличен тук на терен. Така че няма да има необходимост от подмяна на техниката, но ще отнеме известно време да се доставят всичките елементи, да се качат горе и да започне арката да придобива вид. Но всичко това ще следим заедно в 2026 година. Ето така, ще се опитам и от тук да ви покажа. Малко крана, който е за миенето на прозорците, скрива елементите, но виждате, те са по-високи от него, така че ще бъде интересно да следиме в развитие как се случват нещата. Аз сега ще направя малко така. Ще ви дам няколко панорамни погледа на комплекса. Отново, най-високата сграда в България. 202 метра ще достигне, когато се вдигне арката догоре. На Балканите само сградите в европейската част на Истанбул са по-високи в момента, макар че има няколко високи проекта и в съседните нам страни. Но просто исках с излизането на новината да ви го покажа това нещо и да ви зарадвам. Надявам се вие да се радвате почти толкова колкото аз, защото това е наистина голяма стъпка напред и много важно развитие за този знаков проект. Това ще промени силуета на София и го чакаме с огромно нетърпение. Да се случи. С което няма да ви отнемам повече време. Надявам се да имаме повод за още много видеа тук, които да ви покажа във времето. Аз съм Кракс и ви желая весели празници и до нови срещи!